ще се случи и с Майнкрафт. Надявам се, че не. По-добре да си направим къща и да ходим да търсим някъде хубави неща. Не падай. Ще да падне. Внимавай, аз събирам храна, но не знам къде си. Един рядък паям. Къде го намери този рядък пая? Ето тук на върха съм виждал те. Вече не те виждал. Събирам тикви. Давай, аз събирам прасета. Защо армия ли ще си правим? Да, армия от прасета. А докато ние събираме армия от прасета, ако искате да играете заедно с приятели, както ние играем в момента, може да разгледате услугите на Ultimate Host чрез нашето линкче долу в описанието. Ще търсим странни работи в Майнкрафт. В техният сайт. Къде ще живеем? Не знам, тук има някаква пещера. Този кон скача. Ами добре, може да живеем някъде тук. Им ще вземам блокчета от редкия пая. Какво е това нещо? Скачат. Защото тренира, За какво? за да са по-здрави. Еха, модерни коне. Тук има стадо от 20 овци. 20, наистина. Да, и сега ще видиш. Не, всъщност няма да ги видиш, защото аз ще съм ги набил. Сега вали дъжд. Май... Трудиски. Това беше най-гадното нещо, което ми се е случвало. Аз просто си това блокчета. Исках да ми от срещата страна и някой ме нацели. Просто паднах по пъста. Никой да е скелет. Благодаря му, имах 13 вълна. Ти имаш ли вълна? Ами, имам 13 вълна. Супер. Да направим го и да че... Още едно. Ние не го ли щупихме? Не харесва. Мен не ми харесва как навсякъде има пропаст. Да, доста странно изглежда всичко. Да, и да, където бях имаше някакъв миналите. Малко не ви ли е странно, хора? Еха този Още едно от нищо. Това май е War Motion. Напълно е възможно. Хайде, прави ли коло и да спим. Няма да спим. Моля те да спим. Няма как. Добре, може ли Кирка да копая теракота, за да ни направя хубава къща? Да, заповядай. Благодаря, предполагам. Аз посях какао. Пак нищо не виждам. Може ли пак ще си взема една печичка да може ли пучка? Дай да ти пръв. Добре. Аз си намеря. Аз пека храна. Аз не. На мен не ми е нужно. Нямаше ли по-хубава кирчица? Не. Добре. Нямаме желязо. Сега ще намерим. Тук някъде трябва да има майншафт. Аз го усещам. Да, но там няма желязо. Още едно странно блокче. Изведнъж от нищото. Това е гадно. Защо ли не можем? А ти сетна ли се респаунтва? Да, разбира се, отдавна. Пак ли се налага да правим мина тук, в това място? Хубаво. Аз събирам въглища. Аз не правя къща. Хора, абонирайте се за канал ми. Чакам, защо? Какво става? Ами не мога да правя къщи. Натиснете камбанката за още нови клипчета. Това е много странна пещера. Едно блокче. Фу! Още надолу. Тикви. Аре се появи от нищото, само се завъртам и го гледам и то ме наблюдава. Това е много странно. Това не ви ли е малко странно? Какво иска да види? Как оцелявам? Не знам как се озовах тук. Трябва ли да копая? Разбира се, че не. Добре. Просто яй. Просто намерих една гигантска пещера. И ако в нея има желязо, давай. Не мога да видя твърде тъмно. Ето там има. На май само едно. Това е лошо. Трябва да излизам вече. Не знам какво мога да видя. Мен. Ти сам каза, че си пещера. Какво е това? О, не. Да. Това е вода. Явно да. О, не, един скелет ме бие. Не. Хора, видяха ли току-що се спална крава? Размазваме тук през водата. И сам каза, макиостик е. Какви са тези странни структури? По-скоро не структури, ами празни места. Може би някой е копал. Така ми изглежда наистина. Но не ме ничия къща. Има логика. Нали? Да, напълно. Ето аз си намерих кирка. Ей, каква кирка си направи? Диамантия, нали? Не е желязна. Моля. Вау. Още едно. Ами аз малко се очудих за момент. Не виждам крипа, който видя мен. Мисля, че виждаш някакво чудовище, но що ме крипа разбере? Чакай малко. Какво ми по дървото? Нищо. Въглища. Странно. Това много рядко го виждам. Тъгъна. Може ли да не Вода от нищото. Не знам каква е тази вода пещера тук. Не.
Дали скелетът какво ще има чаша? 11. На 16 и добавиш още 4. И така, хора, Наистина за чао. изстреляне нещо. Аз ти казах, не е така